Проспах си алармата в неделя. Трябваше да стана преди час и половина и вече да съм на Чокловото блато, където да посрещна изгрева. В момента идея си нямам дали условията все още са готини за снимки, но от години минавам оттам, виждам го само от пътя за секунди и все си казвам някой ден. Днес реших да не отлагам повече. Ако бях дошъл по-рано, щеше да е още по-красиво ми се струва, но съм на 100% доволен на това тук. Отиваме да снимаме. Поредният урок, че това, което ми е в главата и както искам да се случи, не се знае дали е най-доброто, защото условията в момента са страхотни. Мечтал съм си да снимам такива условия, може би през цялата година. И ако не бях дошъл днес, вероятно щеше да ме е много яд. Просто картините се леят сами. Уха! Но насам веднага имаме. Тук все още не виждам следи на диви свине, обаче такава као. Ето може да се окаже, че има едно прасе тук и това да съм аз. Само остава да не се пребия в тази као. Гледайки калта, вижте какво щях да пропусна. Успокояващото е, че не виждам следи от някакви едри диви животни. Затова си го караме малко по-ларш. Но ако видя... не виждам. Ето ви стъпка от пресенце. Като гледаш по-внимателно, започваш да виждаш. Там моя ти кучета. Къде се намираме? Далече сме. Има пресни следи. Човешки. Мисля, че трябва да отида натам. Свинчоци? Не, кучета, лисици.
Почна да ми става жега от това слънце. Аз съм с якито за 6:30 сутринта, когато беше 0 градуса. Или 1-2. Гледам, че не е замръзнало. Тук започват да стават шубраци. И хубаво да си отварям очите на 4 за следи на диви животни или екскременти. В тази пътека не виждам нищо. Вероятно няма да седат в тази влага. И сега трябва да реша дали да вдигам шум, за да изплаша евентуално прасета и да ги предупредя всъщност, че идвам, за да не ги изненадам. Или да бъда тих и да не вдигам шум. Какво е това са? Не е свиня. Или да не вдигам шум, за да заснема някакви птици. И всъщност прасетата не са водни свине, да се крият в тая вода тук. Не мога да продължа от тук. И вероятно съм толкова шумен, че каквито и животни да има, отдавна са ме чули и са офейкали. Тук дали мога да измисля някаква интересна композиция с 70 мм. Тук си е само за дрон, батко. Ага, ще стане така, да знаеш. В момента изглежда като да нямам никакъв успех. Но в случай успехът не идва бавно. Положението е ключ за лампа. Или имаш нещо, или нямаш нищо. И докато не отимаш нещо, 100% от времето нямаш нищо. Дълбока философия. Доста пълноводно е. Там има някакви птици, които плуват. Ще ми трябва или телеконвертор за това 70-200,
кропна и сензора, но ще изгубя много мегапиксели. Това е само 25 мегапиксела. R6 Mark II. Няма на къде да продължа напред. Пътеката свършва ето тук. И това се балансира с факта, че идвайки, въпреки че се успах, щастието ми се усмихна и успях да заснема яки кадри за около 20 минути. Тие също са яки, но определено аз не съм адекватно подготвен, за да снимам птици. Това, че покрай блатото не се получи, малко ми спихна настроението. Все пак се радвам, че успях да си наложа дисциплината и въпреки, че нещата не вървяха както ми се искаше на мен. Ако трябва да съм честен, се надявах да получа един кадър, който да ме накара да се зарадвам и да кажа вау, а вероятно получих 10. Беше ми приятно, наистина, и до следващото видео.